Здравейте хора, Момбра тук. Днес ще експлорваме тази стая на къща зад мен. Не съм правил подобен клип някога преди, затова съм малко притеснен в момента. Не съм сигурен дали ще мога да се върна след това и сигурно се надявам да оцените труда, който полагам за вас и да, правя го наистина от сърце. Хайде, ще ви започна. Саде. Аз сме напад. Хора, успяхме да влезем в къщата, въпреки проблемите, които изпитахме. Сега ще продължим нашето експлориране на Haunted къщата. Надяваме всичко да мине както по план, така че хайде. Има два етажа, тя е двоетажна. Значи тук се намираме в входа още. Коридора може да се каже. Мисля, че видях вътре, знаете. Било е само грешка. Първо ще изпълним първият етаж. Тук е била кухнята, както може да се види. Всичко това лайна ли са, бе? Това е всичкото са лайна. На мишки някакви. Това може би е нещо като масе. Тук хора намерихме тайното място на вещата, където прави полшанките. Хора, съзнавам, че може би това беше грешка. Но въпреки това продължаваме. Тук може би са всичките отрови работи. Хора, не знам дали е добра идея да продължим. Но разбира се, тук на Момбър канала никога не се отказваме. What the fuck, bro? Това е пръчката на Баба Яга, може би. Няма да се очудя. Но е добро. Два пръчка, хайде сега. Това е. Тук. Ами тук не може, не? Но мога да ви кажа, че тук има, може би, мазе. Ако може да видите. Да. Нека продължаваме. О, не. Ама кой е точно? Пантовките на Баба Яга. Хора. Намираме повече артефакти, отколкото трябва. Мисля, че
тук се случват паранормални събития. О, шит. Това е било спалнята на Баба Яга. Ето тук мога видим от този календар, че 1997 година тази къща не е била обитавана, което означава, че това 27 години човек не е стъпвал. Хора, пак казвам, не знам дали е добра идея да правим това, но всичко правим за Момбър канал. Let's fucking go! По-лек се случи. Тук може да просто стая. Така, трябваше... О май гад. Това черен мъх ли е? О май гад. Всички знаят, че черен мъх означава, че има смърти. Боже мой. Може и да е коса. Но в двата случая тази къща определено е имало някой скоро. Да, мисля, че е време за място, където всички очаквахте. И място, където ще се случи най-страшното. И най-тъмното. И най-лошото. Втория етаж. А това не беше тук. Това може да е глава на човек. Хора. Моля ви. Цъкнете 10 лайка за пасите Момбъра от тук. Камо, моля ви. Трябва спасение. Трябва вашия късмет. Come on, Mombar family. О, тук може би избягва. Тук историята гласи, че ето през този прозорец през 1997 Баба Яга избягва от тази къща, защото полицаите в България разбират нейните злини. Както мога видим тук. Това са книги с заклинания. Да, книги с заклинания. А ето тук, според легендата, е било място, където последния жив заключен човек, затворник на Баба Яга, е стоял. Както виждаме, той е издивял и е потрошил цялата къща. Това може да се случи с нас.
Ако никой не намери след 20 години, като баба Яга ни хване. А това е. А това какво е? Аха. Дами и господа, това е забранената музика на баба Яга. Казано е, че при пускане на тази музика 3 пъти в 12 часа 00 и казване на трите световни думи, трите ключови думи, трите думи. Баба Яга. Баба Яга. Баба Яга. То тя ще излезе пред вас и ще ви Айде тук. Ето тук. Е казано, че е живяла. Дядо Яга. Дядо Яга. Мъжът на баба Яга. Топ 10 най-търсени мъже в България. Първо място Борис Суджука. Второ място Травел. Трето място Джамайката. Пето място Дядо Яга. Тази книга. Знаете ли, ще е толкова специално? Защото Дядо Яга е написал. Така е изглеждал Дядо Яга в своята човешка форма. Той не бил толкова известен, колкото баба Яга, по една причина. Защото той работи в сенките. Работи в сенките. Когато хората най-малко очакват, той ги хваща, удушава, убива и изнасилва. След време той ги поставя тук, в неговата стая. Стаята на Дядо Яга. Тук може да видим снимка на семейството на дядо баба Яга. Тази жена. Това е смятано някой почна да говори. Това е смятано, че е човешката форма на баба Яга. А точно това е човешката форма на дядо Яга. И това е тяхното дете, което се казва Крани. Смята се, че духът на това дете, което било убито от самите си родители поради кръвоносната им нужда, още обитава тази къща. Хора, това не беше аз. Това не беше. Това не бях аз. И не знам кой беше. Мисля, че остава точно една стая, която Ана е известна. Но
О, не. О, не. О, не. Не. Това е. Стаята с легендарния свитък. Не знаех, че това е истина. Хора. Търпаме се на нещо, което само някой може да изпитат. Трябва да го разгърнем напълно. Да го разгърнем напълно. Да го разгърнем напълно. Да. Точно така, стоп. О, да, усещам езика. Хора, сега ще прочета на древния език, какво пише тук. Алахауля хуата, лахотуха, лухотро, порокотокото, шороко, коркоко, кортоко, ророкотоко, кококороко, шокококо, токороко, рокотоко, шоко, мороко. Както предсказанието казва, всеки стъпва в тази къща. Неговият живот не бил еднакъв. Това гласи свитъкът. Заклинавам се, че не работи както само аз знам. Да се затвори напълно. Така всеки, който отвори свитъка и не го затвори, всички минали заклинания, намирали, както и моето, ще бъде пренесено върху тях. Остава последната стая. О, не, хора. Тук може да видим ръцете на Баба Яга, когато тя е гонила човек по къщата. Той не е оцелял. И е умрял точно тук. Това е неговия гроб. Казал се е Явор Христов. Това убийство се случва в 1994. 16 септември. 19 часа и 38 минути и 45 секунди. Сигурно се чудите, как знам аз това? Как знам аз толкова факти за тази къща? Как аз се натъкнах изобщо на тази къща? Как един ютубър може просто да се натъкне на къщата на легендарната Баба Яга? Всичко това не е просто случайност. Моето име е Грани.